Здравейте, аз съм Шарох Екс и днес играем Cluster Truck. Както виждате, имам промяна по менюто, което ме радва. Да видим на кемпейна Хел. Добре дошли в Фана. Да видим как ще се справим днес. А това какво трябва прави? Какво трябва прави това? Разсейваме или какво? What the fuck? Какви сте ръки, дет се показват? Вау! Окей, има показващи се ръчички. Това не ме радва! Защото, виждате, когато ме засече, умирам и аз. Два пъти умрях, да се надявам, че три пъти и повече няма да умирам. А всъщност, не, три пъти изобщо няма да се стига. Чеца, обаче аз трябва... Не, фак. Окей! Ето че успях! Ме уш. Пичо, трябва да прескачам през две такива, ако искам да успея, за да стигна на време, за да не ме засекат ръките. Окей, направихме го. Отне няколко опита, за да го направим. Фак. Изпуснахме си ейса. Ами да, това тук е адско ниво. Това, ако нямам бавен кадър, аз не знам как да го направя. Не! Тирче! Моля те! Не, нямам джъмп повече, фак! Окей, успях! Така, от трети път успяхме. Тия нива са много проклети. Отново се изгубих ейса. То не че ми трябва. Не съм умрял за тъпия ейс. Така. Така. Защо се спрях? Yes, бе! Това го направих доста бързичко. Четвърто ниво. Оле! Оле! Това е това. Окей. Това обаче не е кой знае колко карт. Мисля, че ще го ейсна. Единствено е това тук ме притеснява, но не. Имаме ли ейс? Имаме ли ейс? Я да видим. Трикс, спид, ейс ще да. Имаме го ейсчето. Не знам, аз вече забравих тотално, просто... Ей, тук го изгубих. Мале, нещо пада! Нещо пада! Кръстчета! Оооо, да бебе! Не! Абе, тука нагола не знаех, че има лава, но направихме го. Шесто ниво, битчес! Чайте, че тука много бързах. Ами сега? Направи го! О-оу! О-оу! Земята се пропуква! Това е нещо много лошо! Така, фейл.
Стой, бушче! Стой, ти рейсче! Той носи... Сета. Той не спира да идва. Аз обаче не мога да го мина. Окей, окей. Защо чак там е? Тъпя гол! Брат, чакай! Не! Стигнах до гола, ако не го взема сега. Хой! Yeah! Добре, направи го. Вече 10 минутен клип. Ох, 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 ох. Как ще ме изпампури? Оооо, ейс! Yes, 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 yes! Това го ейстах. 9 от 9. Изгубих се по най-тъпия начин. То не че... Щях да го ейсна, де. О! Къде отиваме? Къде отиваме, фала? Я? Ами... Да! Опа! Абе, често казано, може да го ейсна. Ау! Глупости говоря! Базикам се, бе! Брат! Чакайте, ма! Тирчето! Майга, добре, това го направих, това го направих! Какво стана? Ох, помислих, че превъртяхме играта. Тадам! Изпуснах си ейса, който естествено нямаше да бъде възможен на финалното ниво. Защо е толкова злобно? Дяволе, ти ли си тук, бе, брат? Дявол! Дявол! Удря! Ами сега какво правим? Ай боже! Добре, пичове! Разбрах какво трябва да се прави. Поне видях на къде трябва вървя да е. Виждате ли върху ръката тирчетата където са? Ами, аз сменях бустове, сменях какво ли не. И накрая видях, че той има върху ръката тирчета, което значи само едно. Трябва да изкачим неговата ръка. И сега ще разберем какво има горе. Като гледам и върху главата има тирчета. Така, ето. Това е първият тир. Добре. Само не знам дали трябва бързам или да не бързам. Ако тирчетата под краката ми изчезва, трябва побързам. Дайте да побързаме най-добре. Нещо това се ядосва. Не знам дали имам много време. Ако е за време, може да изгоря. Ами, ето го, това не. Ами то не е било само това. Той има още. Подяволици! Какво е това ниво? Това е същинският! Точно върху мен! Няма, това беше. Рич. Пичове, това ще бъде всичко това ниво. И от този клип, надявам се да ви е харесало, ако е така, мога да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бой, чакаме, ще си на всички. Бай-бай!